Тази вечер в голямата уста. Бях и шеф в Евроком. И лъжи никога не е била тя шеф на Булева. Никога! Тя почистваше кофе там в офиса. Венета Райкова ни изпрати своята заповед за назначение като, чета, търговски директор в Евроком. Така че майката на Албена Вулева, Людмила, каза, че Венета е била чистачка там. Това не е така. Албена Вулева от А до Я. Не, за него няма да се жени. Кражби, тормоз и покаяние. Изгонена от храма. Мразена от звездите. Да не ме доближава просто. Скандалите в живота на една морална диктаторка. Венета пита, Албена отговаря. Здравейте! Това е голямата уста на Big Brother. А това е документът, който разбуни духовете в началото на седмицата, моята трудова книжка. Бях увидена от майката на Албена Вулева, че съм била чистачка, когато дъщеря е постъпила на работа при мен. Всички знаете, че това не е истина. Но именно в интерес на истината, тази вечер ще разнищим до край Албена Вулева. Човекът, който ще ни представи една от неразкритите тайни за кражбата от голям столичен хипермаркет, главният редактор на агенция ПИК Ивайло Крачунов. Каква е Албена интимно и какво означава да живееш с нея? Дългогодишният и партньор Недик Недев. Какво е да си приятелка на Албена Вулева? Ще ми разкаже Дарина Тонева. И специалният ни гост, журналистът и продуцент, попаднал неведнъж по тежкия обстрел на сигнално жълто, Миглена Ангелова. Здравейте! Тази вечер сред нас трябваше да бъде и пиар-експертът Борислав Иванов, за да ни разкаже какво е да работиш с Албена Вулева под постоянни заплахи, тормоз и страх за живота си. Но смъртта на близък негов роднина днес направи невъзможно участието му. Екипът ни поднася на Боби най-искрени съболезнования. Преди да започнем разговора, вижте едно неизлъчвано видео. Искрено и лично с Албена Вулева. Песни. Албена, ти женена ли си? Не. Ще се жениш ли? Предлагаш ли ми? Не знам как да отговоря на въпроса. Нали имаш там? Не, за него няма да се жени. Той дали? Не. Нали току-що го чу? Предлагал ли те? Не. А сега ако ти предложи? Няма да се жени. Оти. Тя щом го казва тук, значи... Това момчето какво да предлага? Няма смисъл. Вече. Колко време сте? Много. Вече то минало за минало. Каквото е имало. Ти деца имаш ли, Албена? Не. А искаш ли? Не. Не, че не ги обичам, бе. Обичам ги, има да като не са мои. И не са ми пред очите. В смисъл, от балкона в градинката, като ги виждам, не ми пречат. Представям си с гадже метал. Да, бе. Верно, не съм се замисляла. Такъв и той е странен. Не съм имала гадже метал. Моето гадже е странно. Той е фитнес маняк. Да, т.е. много големи мускули. Огромни. Му събират крака. Твой е приятел ли? Да. Верно ли? Да, даже преди като се запознахме, беше още по-огромен. Там право едва ходеше. Вие заедно ли живеете? Да. Представям си ги като семейство. Постоянно делите си на порции. Сутрин, обед, след обед. Само кучето ни яде готвено и за него се готви. Готвите специално? Да, готвим специално за кучето всеки ден. А какво ви е кучето? Стафорширски териер и той е мускулест. Женска шпионка. Цяло семейство. Да, ние сме се Как се казва? шпионка, да. Шпионка. Тук пред нас е нейният дългогодишен приятел. 8 години разбрахме, че сте заедно. Миналата година или по-скоро лятото се появиха така слухове и коментари, че вече сте се разделили. Но сега и от теб и от видеото разбрахме, че вие все още сте си заедно. Да започнем първо с твоите мускули. Мисля, че това е най-важният въпрос след това видео. Ще ни ги покажеш ли сега тези големи твои мускули? Ето ме, това съм аз. Днеска не си ги носиш, няма да си дигнеш фанелката нагоре, няма да... Можем да започнем да ви пеем. Да, може. Притеснява ли това, което каза тя във видеото, че не иска деца и че така, не. Говорили сте по тази тема? Обсъдили сте го? Да, абсолютно. Тя на колко години? Ще го премълча. Защото някъде имаш информация, че 75-ти набор, което ще рече, че около 39 години. Възможно е. Ти не знаеш на колко години? Сега това си
неща, които тя ще ви разкрие. Ние искаме да ви питаме за интимния ви живот, вие да казвате годините. Трябва да се разберем така. Защото... Си вашите години. Веднага? Аз моите си казвам, аз съм 40 години и не си ги крия, никога не съм ги крил. Мисля, че не е проблем човек да си каже години. Не си ги разкрил, не смятам, че аз трябва да ги разкрия. Добре, сега да поговорим за вашия, да го наречеме интимен, семейен живот, който е 8 години. Нямате официално подписан брак. Как си живеем заедно? Как си живеете? Как минава един ваш ден? Какво се случва във вашата връзка? Много неща се случват. Как минава един ден? В принцип, много неща се случват. Как ви обясня? Едно ми кажи най-интересното. Как, примерно, сутрин се събуждате? Там работа, че аз се събуждам сутрин, тя не се събужда сутрин. Защо? Защото нейната работа вечно време, по-късно стои пред интернет и... Тя стои пред интернет вечер, такава е работа. Пише разни статии, разни неща и до по-късно си ляга и сутрин не ставаме заедно, в никакви случаи. Аз ставам много рано, защото първо трябва да разходя кучето. Тя се събужда към 10-11 часа. Аз вече съм разходил кучето, пиеме кафе, обсъждаме какво правил вчера или какво се е случило и общо взето така. С домакинството кой се занимава? И двамата поделено ни е. Кой, например, готви, кой пазарува? Значи ние разделно се храниме. Аз поне си готвя по туристични храни. Тоест вие отделни, тя отделно си. Абсолютно. Абсолютно така. Това разделно. Да. Ти храни, които яде тя риба. Примерно аз нямам риба и нейното тя си ги взима готови нещата, моите също аз си ги правя или са готови си ги взимам и общо взето така. В смисъл... Разбрахме какво е разделно. Извинявай. Разделно хранене, всеки си яде кой каквото си яде. Само за кучето, значи се приготвя специална храна. То така разбирам, че е важна част от вашето... Абсолютно. Най-важна част от семейството. Важно. Това, което видя сега в видеото и това, което чу за семейството, за тяхната връзка, това, че тя не иска да има деца, как ти се струва? Аз съм си изнесла реквизит първо. Мога ли да те попитам само нещо? Да, можеш. Да не забравим въпроса. Тук си нося едни ръкавички. Да. И едни очилца. Да. И искам да разберем, колежка Трайкова, ще правим ли шоу? Или няма? Или ще си винаги съм с тебе за шоуто, бе. Винаги, бе, приятелко моя ти. Колега, дръжте пръстен, само знам, че крадете много тук. Сега, пребивавам в едно такова желание. Значи шоу ли да правим, или да си говорим сериозно? Шоу. Аз искам първо да задам един въпрос на този младеж, за да каже на всички нас. Вие обичате ли Съзволева? Разбира се. Сериозно и как? Да. Както се обичате ни хора. Как се обичате? Ви ми кажете. Явно вие имате по-различно разбиране за обичата. Явно няма да правим шоу. Ще говорим сериозно. Добре, ти с шоуто, той с сериозното. Ще правим и двете неща. Давай с сериозното тогава и той да каже. Как можеш да говориш шоу, като нещата са много сериозни? Те са сериозни, такива любовни. Това, което видях, явно няма да мога да се превъплатя в ролята на майката, пък и да не ви стряскам вас. Защо да го стряскаш? Той сигурно познава майката, нали? Да, и затова именно защото я познава, затова да не го стряскам, защото аз като видях Албена колко беше стресната, когато майка й прекрачи прага и след първата прегръдка, колко някакси тя мисля, че почервеня, мисля, че не стана приятно. Както и да, аз мисля, че сигурно има много неща, за които можем само да се досещаме. Но това, което на мен винаги ми е било интересно, и мен лично много ме е дразнало в нейните предавания, е липсата на всякаква любов. И мога да ви кажа какво разбирам аз под любов. И евентуално... Благодаря, не ми крадете пръстена. Давате ми го, мерси. Давам го, аз не крадя. Там страшно ме е притеснявало това, че тя просто не обича хората. Под любов аз имам предвид това възприятие за едно чувство, за което няма черно и бяло. По-скоро някакви нюанси. Аз смятам, особено след като видях и майка й, че това е един човек, който не е обичан като малък. Тя мисля, че и не знае как да покаже. Сигурно има ситуации, в които тя е крайно притеснена, сигурно крайно има нужда някой да я погали, да я попрегърне. Нека да каже приятел й, нали? На това, което Мигена казва, имаш ли отговор такава? Съмнявам се, че вие се чувствате много така обгрижвани под пен в някаква топлина. Защото това строи от екрана. Мен това много ме е дразнало в нея. Тази омраза, тази жлъч, тази ирония, тази мръсотия, която се лее от екрана. Така ли е? Такава жена ли е вкъщи, Албена? Абсолютно не е такава. Поне с мене не е такава. Сега фото е на екрана. А когато ядосате как? Моля? Когато ядосате каква е? Като я ядосане? Да, вие като я ядосате. Тя каква е? Ние не се ядосаме. При нас няма много ядосане. Това мирише на равнодушие, сериозно. За 8 години веднъж не сте се скарали. Не, много пъти сме се карали.
Всичко си е в рамките на нормално. Какво трябва да става, да се случва? Питам, каква е? Като ни нормални хора. Карат се, преспиват, събуждат се и всичко отминало. Какво има толкова? За какво спорите? Дай ни пример. За работи сме се карали. Например, за какво? За храната, за кучето, за спорта, за телевизията? Не са, ние от доста време вече не сме се карали, така че... Да, разбира се. Нека само да трябва да обявим рекламите и веднага след това. И защо Албена беше изгорена от монасите в Рилския манастир? Какво се крие зад голямата кражба в столичен хипермаркет, чието ръководство неучтиво ни предупреди да не споменаваме името му? И кой има интерес тази история да не бъде разкрита до край? След рекламите, само в голямата уста. Това е голямата уста. След мистерията с трудовото ми минало, още една кражба. Ивайло, сега към теб. Всъщност ти си репортер, криминален репортер през 2006 година, когато се случва тази случка, и ти си човека, доколкото аз поне знам и помня твоята статия, който отива веднага, когато са полицейските коли пред този хипермаркет. Да, първо да кажем добър вечер на теб и на твоите зрители. Така се случи. Аз тогава през декември 2006 година бях в вестник Нощен труд. Ние давахме едни много интересни дежурства през нощта, където се случваше всичко. Отразявали сме и убийства, и кражби, и палежи. Дори раждане, присъствал съм и на живо раждане въобще. Тази работа в Нощен труд ми даде едно богатство, но за конкретната вечер, когато това се случи, позваниха читатели на редакционните телефони и ни казаха, че Албена Вулева е в един голям столичен хипермаркет в Младост. Между Младост 3 и Младост 4 и е извършила кражба. Ние хукнахме с колата, с фотографа, с още един колега, с шофьора, излетяхме като Формула 1 до магазина. И там вече обаче всичко беше приключило, защото тя си беше тръгнала. Но аз разговарях с управителката на магазина, която беше така ушашавена от този факт и разказа, че Албена Вулева не е за първи път в конкретния случай е взела козметика и се е сложила в чантата. Доколкото знам, козметични материали за 3-4 лева на такава стойност бяха. Беше дошла и полиция. От магазина бяха извикали полиция, и то 2 полицейски коли. Разговаряхме, за да имаме пълна картина и с непосредствените очевидци от охраната, които бяха я хванали в момента на кражбата. Те също потвърдиха. След това изгледахме и записите, на които също се виждаше тя как си слага в чантата козметика. Значи ти си видял записа от магазина, на който лично ти с твоите очи си видял как тя взима тази козметика. Както записа, така също и видяхме жалбата, която бяха написали от управата на магазина до 7-мо районно, защото... С кое име? Имаше ли име на тази жалба? На жалбата пише Албена Вулева и те потвърдиха хората от магазина. И това, което ми направи впечатление, че казаха, че не е за първи път се случва такова нещо. Казаха, че вероятно го прави несъзнателно от чисто клептомански подбуди, а не просто за да нещо, че иска да открадне, просто нещо като заболяване. Така го представих от магазина. Това вярно ли? Вие по това време бяхте ли заедно? Това се случва, поне моята информация, 2006 година, така ли? 2006 година в края декември месец. Били ли сте гаджета? Били ли сте заедно? Няма, не може да сме били 2006 гаджета. Някъде там ние тръгнахме 2006-2007, но аз... 2006 декември. 2006 или 2007, не мога да спомня. Не може да си спомниш, но ако върнем назад, сега сме и 14-та. Да, значи горе-долу може и да сме били по това време, но сега няма... Преди близо 10 на години е този случай. Ако сте 8, значи всъщност не сте. 8 години, ако върнем. Да, значи не сте били. Нямаш информация от този случай. Не си бил с нея в магазина. Близо 9 години са минали. Близо 9, да. А ти като нейна близка приятелка, от колко години се познавате? Знаеш ли за този случай? Ами повече от 10 години се познаваме с Албена и категорично мога да заявя, че това не е вярно. Албена представи касовата бележка и това са абсолютни долни клевети. Няма подобно нещо. Албена не е човек, който ще си урони имиджа и авторитета за 4 лева. Защо за 4 лева? Кое е струвало 4 лева? На такава стойност беше... За 3-4 лева беше, но това, което говорите, вие го говорите от базата на това, че сте приятелка и аз ви разбирам, но ние видяхме и камерите, и документите, така че няма какво да говорим. Аз само да кажа, че Ивайло е един от най-уважаваните журналисти в България. Аз лично го познавам поне от 10 години като доказан криминален репортер и не ми се вярва той да излезе в национален ефир. В момента в Нова телевизия сме на живо и да си позволи да каже, че е видял записи от камери с очите си,
ако това не е вярно. Това има преписка в полицията от управата на магазина, които също са подали жалба, но всяка една приятелка има право да защити своята приятелка, което е нормално. Аз не говоря от гледна точка на това, че съм и приятелка. Аз пак казвам, в крайна сметка има касова бележка, която Албена представи. Има и много свидетели, които също са го видяли това нещо. Има жалба по случая в 7 районно. Архивите, слава Богу, са живи и те може да се провери този случай много внимателно. Щом има архиви, да се проверят в архивите и това няма какво да спекулира с... Точно трябва да защити. Още повече, че след това имаше един случай след години, извинявам се, ще прекъсвам. Пиле също беше обвинено, че открадна, така че какво ли не сме чували. Това не е ли същия случай с пилето и козметиката? Не. Тогава беше конкретно за козметиката. Така че аз не се очудвам за абсолютно нищо. Толкова много пъти съм чувал и чел и слушал. Така че възможно е. Нека има, както се казва, архиви и да се удостовери. Така не мога да взема отношение, което е абсурдно. Да, тогава бяхме снимали в вестник Нощен труд, което беше препечатано и от сериозни вестници също като нас и като Труд, Стандарт, 24 часа. Бяхме снимали самата жалба, където пише имената и всички данни за Албена. И всичко това може да се провери във вашия архив, разбрахте. Освен трудовата ми книжка тази седмица, другата сензация се нарича Людмила Захажаева. Всички вече я познавате, но това, което още не знаете, е какво мисли собствената й дъщеря за нея. Може би след това видео ще си отговорите на въпроса защо Албена посрещна майка си толкова плахо в къщата. Майка ми със сигурност не плаче. О, моята е... Пък има за какво да плаче. Моята е много емоционална. Моята не. Запазва самообладание. Какво самообладание, бе? Тя майка ме желяза. Тя ги прави луди, викаш. Да, така е. Ники, момента е следния. Няма да се получи дебат. Тя първо, че не се затваря устата. Повече от тебе, така? Повече от мене. Аз пак се съобразявам. Докато тя не сещаш, че тя си е типична рускиня явно. Тя е човек с опит и не сещаш, че вече времето и живота, в който се съобразява. Има нерви и желание да се съобразява. Абсолютно. Просто той на мен ми се изчерпва търпението, но нейното изчерпано вече. Ти си бабна, спокойна, тя същия типаш ли? Не, тя е нервак. Прекъсва ли хората? Не, да, прекъсва. Да. Е гласна. Те внасят една култура, Обезличават ни. Обезличават абсолютно. Защо? Не съм съгласен. Говорим за българи, тези вътре са българи и вашата дъщеря е българка. Какво за моята дъщеря, кажете сега? Тя не е достатъчно клоун. А как изглежда? Тебе ли прилича? По-дребна от мене. По-дребна? Нима е възможно. Възможно е. Половината на мене на ръст и на тяло. Верно ли? Няма да се разстава. Дребна и зла. Въпрос веднага към теб. Ти си от 8 години с Албена. Чуваш какво казва за майка си, дребна и зла жена. Така ли? Това ли са отношенията между тях? Значи да ви кажа, в интерес на истина, аз имам много малко контакти с майката. По една причина, че никога не сме съгласни за нищо и затова имам много малко контакти. Само това мога да ви кажа. Карате се, когато седнете на масата на някаква семейна вечеря? Просто има различно виждане и не може... Тя те изнервя, така ли да разбира? Не ме изнервя. Човек, който винаги казва, че е бял, аз не мога да кажа, че е черно и до там приключва разговора. Ние много малко контактуваме, между другото. Албена са много близки с майка си. Не са близки Албена и майка й? Много са близки. Много са близки? Да. Тъй като майка живее в Люлин и всяка вечер се вижда, почти всяка вечер да не кажа. Значи Албена от вашия дом пътува до Люлин да се види вечерта с майка си и се прибира после при тебе. Да, и всяка вечер се вижда с майка, така че са много близки. И аз нямам много контакти с нея. С майка й. А ти като майка на добро, как да кажа, секунда само да видим. Да? Да, разбрах. Само да кажа, че след малко включваме от изповедалнята Албена Вулева. Само преди това искам да те попитам, това, което видя сега видеото като майка, как коментираш това обращение към... Първо, аз искам да кажа, че ми е напълно безразлично Албена дали иска да има деца или няма, или не иска да има деца. Също така ми е напълно безразлично дали тя иска да се жени за вас, мускулите или ви харесва или каквото и да било. А към нея аз винаги съм имала и ще имам абсолютна професионална нетърпимост, защото тя не се притеснява във всичките си предавания да клевети хората, да действа пряко всички закони на тази държава, особено в нарушение на закона за радио и телевизия.
Че използват хора, които я слагат на екран, за да си направят каналите популярни, това е ясно. Но в крайна сметка от нас, професионалистите, зависи дали да се съгласим да ни правят на маймуни или не. И аз съм тук да изразя категоричната си тази позиция. Иначе сега да коментирам едни махленски отношения, включително и на майка, и която явно, че може би и затова Албена не иска да има деца, но аз смятам, че човек трябва, както ходи на стоматолог, от време на време да ходи на психолог или на психиатър, в зависимост от годините си. Сега Албена ще ходи в изповедалната и ще го разговаря с мен. Почти на психолог. Почти на психолог, добре. Сега, Албена, дали ме чуваш и дали ме виждаш? Да. Здравей, Венета Райкова съм аз в предаването Голямата уста си в момента на живо по Нова телевизия. Страхотно. Как се чувстваш? Чудесно. Не изглеждаш много чудесно. И ти също. Благодаря. Моля. Дай за протокола да кажем от колко години се познаваме и по какъв начин се запознахме. От колко години точно не си спомням. Запознахме се. 2001 да. Проверих аз специално. Чудесно. Работихме заедно в телевизия, не знам дали мога да я кажа. Да, Евроком, Пловдивски Евроком, да. Точно така. Какво работихме, помниш ли? Аз работих репортер в новинарски екип, ти имаш административна длъжност. Каква, помниш ли? Не. За протокола? Не помниш? Не. Не помниш на кастинга кой те взе? Не помниш, че бях? Ако се опитваш да намекнеш, че си ме взела ти, още от сега трябва да кажа, че не съм останала с такива впечатления. Мисля, че към новините имаше други ръководства. Кои, например? Дай имена. Съпругът на Нели Терзиева, забравила съм му името, съжалявам. Той по това време не беше в Софийския офис. Помниш каква беше ситуацията? На кастинга. Да, на кастинга. Но след това в София нещата ги ръководех аз. Нали така беше? От към новини, ако имаш предвид, не бих казала. От към цялата дейност, като търговски директор на Евроком. Административна дейност имаше, като търговски директор на Евроком. Пак за протокола искам да те питам, тъй като майка ти на ден хвали такива... Малко изглеждаш изострена. Да, тъй като водиме много интересен разговор с моите гости, няма как да ти ги кажа кои са те, но след малко ще ти дам един цитат от един от гостите. Добре. Майка ти оня ден имаше така интересно подхвърляне тук на лайфа, че съм била чистачка в офиса, но няма да го изясняваме този въпрос. Не е лъжа да се каже, че отговаряше за хигиената и дисциплината на офиса. Да, за това да се спазват правилата и хората, които са назначени... Да идваме на време на работа, да не ръсим солети по компютрите, да, това е така. Така беше и който не го спазваше, съм го наказвала, но... Това е било в рамките на нормално. Не знам да си имала точно такива компетенции. Тебе наказвах ли те? Не. За това, че ходиш в Народното събрание с неподходящо облекло? Мисля, че не беше ти човека, който се занимаваше с какво облекло ходя аз в Народното събрание. И дали е подходящо облеклото, едва ли си ти човекът, който може да прецени. Нямам впечатление ти да си имала опит като човек, отразяваш дейността на Народното събрание. Да, това беше твое задължение, което не го спазваше, но може би трябва да извадим такива документи от Евроком и да ги покажем следващия път. Какви документи? Кое е било мое задължение? Облеклото, което по-късно в Народното събрание се прие един етичен кодекс. Това ми го напомниха наши общи колеги, които се оказа, че работят тук също в Кое на облеклото ми в Народното събрание не е било подходящо? Жълти дрехи в Народното събрание, не съм ходила нито с мрежести, не дей да лъжеш. Бял панталон с розови прашки отдолу и златни обувки на висок ток. Радвам се, че си ги запомнила, страхотни впечатления. Напомниха ни ги нашите общи колеги, имаме съобщения, които... Хубаво впечатление са произвели прашките ми, радвам се, че ме помнят всички. Но не с добро, трябва да бъдем точни. Да минем сега към един... Кое е лошото на това да ме помнят с розови прашки? В Народното събрание е ужасно лошо. Вие сте проверили всички с какви прашки са в Народното събрание или Венета? След това имаше издадено, как да кажем, след мен са издали документ страхотно. Дано да издадат още документи в моя чест. Жалко, че след това нямаше повод, по който да ги издадат. Да минем сега към една кражба, за която се говори, че ти си извършила през 2006 година в един хипермаркет в столица. Кой твърди това нещо? Госта, който е днес тук при мен. Може ли да го видя този гост? Не знам дали операторите могат да го покажат. Доколкото разбирам, нямаме право да ти покажем кой е госта, но той е бил пряк свидетел пред този хипермаркет, когато е имал полицейски коли, видяла протокола, на който има... този хипермаркет дали не е редно след толкова години да спре да се опитва да рекламира своята хипермаркетска верига с моето име, с измишльотини и опити за злоупотреба, които може би, ако имам време, желание и все още помня, защото за мен това са малозначителни вериги, незначителни подмятаници, но може би ще трябва да се
издаде някакъв съдебен акт, който да ги накара да се почувстват по-спокойни на тази тема и да се рекламират по други способи. Отговорът ти да или не на въпроса: крала ли си от този хипермаркет? Мисля, че ти може би не си достатъчно интелигентна, за да разбереш какво отговорих току-що. Искам да ми отговориш да или не. Ти може да искаш много неща, отговор получи. Не съм получила. Крала ли си от този хипермаркет, да или не? С хипермаркета ще се разправяме по други инстанции, не в телевизионен ефир. Добре, да минем към следващата тема. Майка ти. Онзи ден тя влезе. Какво е, така, как да кажа, настроението твоето след влизането на майка ти в къщата? Страхотно настроение. Много се радвам, че майка ми е в къщата. Чудесно е това, че тук сме вече двете. Стана, мисля, по-весело, по-интересно. Как се чувстваш самата ти? Опиши ми... Не се чувствам по някакъв особено различен начин, защото първо формата предполага изненади и това, че е влязла майка ми, не може да ме изненада по някакъв начин. Доволна съм, че е тук, защото, както казах, стана по-весело. Имам човек, с който да си говоря, да си обсъждам. За мен отстрани изглеждат нещата, като че ти се затвори в себе си. Напротив, бих казала, че се отворих повече, защото с нея имам повече допирни теми за разговор. Какви, например? Какво обсъждате вътре в къщата? Всевъзможни. Са квартирантите, други теми от общ характер. А отвън в живота извън къщата, доколко си близка с майка ти? Много съм близка. Такива са ни отношенията, каквито ги виждате тук, ако сте имали възможност да пронаблюдавате достатъчно. Кое е нещо, което харесваш най-много в майка ти? Това е един много стандартен въпрос, на който не знам как така еднозначно да отговоря. Имам време, ще те изслушам. Кое е това нещо? Не е само едно. Комплексно харесвам я като личност. Тя има изключително много качества. Изключително е интелигентна. Може би това е основното, което така, ако трябва едно само да назова и да е на първо място, бих назовала това. Какво работи майка ти? Майка ми работи педагог. Педагог по професия, тя е сурдопедагог, но сега е разширила сферата на своята дейност и работи като педагог, занимава се с деца. Къде е? В детска градина, в гимназия? Не, на частна практика. Частна практика в частна детска градина, така ли да разбираме? Не знам, тъй като тя не е тук в момента и не знам дали би желала да разказва къде работи. Може би разбирам, че сте имали възможност да говорите с нея. Може би трябвало и нея да я попитате. Нямаше възможност, но надявам се следващия петък да имам тази... Когато я видите, да, я попитайте нея, защото не знам до каква степен тя желае да разказва къде точно работи. Не мога да поема аз отговорност да ги разказвам тези неща. Да минем към въпроса за Рилския манастир. Имаше преди време такава информация, доколкото си спомням, май дори разказана от самата теб. Защо беше изгонена от монасите в Рилския манастир? От монасите бях изгонена. Много се радвам, че има възможност да напомня този случай. От монасите бях изгонена, защото си позволих да им направя забележка, че докато четат молитва и правят служба към Господа, си позволяват да употребят по отношение на молещца или там поклонник, мен в случая думата. Не знам в ефир мога ли, минало ли е 10 часа да кажа думата? Нямам право да ти казвам информация от външния свят. Тогава ще вземете вие мерки, тъй като след като в църква я произнасят, сигурно в ефир може, проститутка, курва и така нататък. Така те нарекаха те теб? Да, човекът, който извършваше богослужението, след това си позволиха няколко млади монаха да ми гасят свещите от свещника, който е там за поклонение, да ме дърпат за дрехите, влачайки ме към изхода и други небогоугодни дела. Ти подаде ли жалба срещу... Подадох в районното, разбира се, на град Рила. Разбира се, дойде полиция, която сподели с мен в частен разговор, че този манастир и монасите там се ползват с изключително голяма закрила и авторитет и имат някакви механизми, които биха могли да им навредят да изпълнят тяхния полицейски дълг, така както повелява закона. А след това тази жалба получи ли някакво развитие? Честно да ти кажа, не съм се занимавала по-нататък, особено усърдно с това. Счетох, че медията е достатъчно силен инструмент и разказвайки тази история, показвайки фактите, достатъчно обществото да научи какво се случва там. Добре. Да те попитам какво предпочиташ? Земетресение от 7,9 по Рихтер или 10 дни на самотен остров със Слави Трифонов? Предполагам самотния остров със Слави Трифонов. Добре. Прекъсваме за реклами и веднага след това продължаваме. Добре. Big Brother. Big Brother.
И така, би трябвало Албена да ме вижда и чува в изповедалнята в момента. Продължаваме след рекламите, Албена. Като изключим двама-трима в къщата, виждам, че останалите не са ти много в вкуса, това, което поне аз виждам. Така може би и Гъша, да. Защо им спестяваш това, което си мислиш за тях на останалите? Когато има повод някой да чуе това, което мисли за него, го чува. Но по принцип, както сте видяли, аз никога не съм човекът, който пръв отива да постави някого в ситуация, в която той ще се почувства недобре. Освен в редки случаи, когато прекалено много ме е подразнил. Така че не смятам, че трябва непременно да ходя и да запознавам хората с мнението си за тях, било то добро или лошо. А всички очаквахме да раздаваш словесни ритници, да си в окото на всяка буря в къщата, но това не се случва. Това не се случи, няма и да се случи. Скандалите в къщата са на тема храна и хигиена и други битовизми. Неща, които аз не смятам, че биха могли да ме въвлекат в каквито и да било спорове. Това дори не ми е интересно да го наблюдавам отстрани. Би ли ми споделила как ти хрумна идеята да направиш сигнално жълто? Не ми е хрумнала идеята. Бях поканена от собствениците на телевизия СКАТ. Те имаха готова идея да имат такова предаване. Питаха ме дали съм съгласна. Бях съгласна и така. Преди това работеше ли някъде в подобно такова предаване? Сигурно намекваш за предаването, което сме правили заедно с теб. Мисля, че това не е тайна за никого, че сме работили заедно в предаване подобно, което се казваше Резачката. За съжаление съществуваше много малко, тъй като беше спряно. Доколкото си спомням по твое желание от притеснение, че имаше атаки към теб и неприятни така разговори. Ако трябва да си спомним конкретния случай беше, аз заминах за Варна командировка и ти си позволи да монтираш заснет материал, по-точно промоцията на Глория. Позволила съм си, Венета, моля ти се. И ти монтира неща, които не бяха правилни. Да говориш глупости, телевизията имаше ръководители и шефове. Не е хубаво да се лъже. Истината, това е истината, телевизията имаше собственици, които изискаха от мен. В такава светлина, която е истинската. А твоята идея беше да изопачаваш, да оплюваш хората и да ги показваш в неистинската светлина. Първо да започнем по-от начало. Телевизията изиска от мен да направя предаването, последният му брой, и искаш аз да продължа да го правя. Поради това, че ти не желаеш по някакви причини да го правиш, аз сметнах за етично да не приемам тази оферта. И така с това предаване. И така приключи Резачката, да. Хубаво е. Това е така, да. Оттам насетне всичките ми други прояви, изяви съм ги правила по начин, по който аз съм сметнала, че трябва да бъдат направени. Така, точно така. Сега да вървим към финала на нашия разговор. В момента Big Brother те върна в голямата игра. Мислиш ли да търсиш ново място за реализация на таланта си след това? Big Brother не ме е върнал в никаква голяма игра. Аз не съм спирала да работя. Аз постоянно се мести от проект на проект. В момента имам собствено авторско предаване по телевизия Евроком Софийския, което предаване ще продължа след като излезна от формата. В момента съм отпуска поради това, че тук участвам. Не виждам какво участието ми в Big Brother може да наклони в моята кариера назад, напред или в страни. Участвам тук по формата на личен експеримент да разгледам играта отвътре като нейн фен. Никакви амбиции или желания или дори изобщо не допускам мисъл, че това може да даде някакъв, какъвто и да било наклон на моята кариера, личност или живот. Добре, много ти благодаря за това интервю. Успех ти желая. И на теб всичко добро. Благодаря ти. Може да продължим сега с разговора тук в студиото. Как ще коментирате това, което... Аз първо много благодаря, че сме тук, за да разберем, че е много престижно една верига да твърди, че някой е обрал ВИП. Сега говорим за това, което е... Аз да ми нямам, защото когато някой нарича това, което прави, тази гнус, която се лее от екрана, работа, аз имам сериозни притеснения изобщо за цялата ни държава. Защото ако това ще наричаме работа, мен и без това вече ми е срамно, че съм журналист. Но ако така продължи и ние останалите си налягаме парцали да и си мълчим и не казваме какво мислим, значи това е човек, който се държи незаконно, който не познава законите, който не ги уважава и който не се притеснява да клевети всеки го. Изобщо не ме интересува. Знаете ли какво? Закона за радио и телевизия или някой чел ли сте го? Защото ако не сте го чел, най-добре помълчете. Просто помълчете, като го прочетете, тогава имате. Когато го прочетете, тогава имайте мнение, защото хората това, с които имат мнение, да съм наскърбена от кого?
защото не виждам друго. Вижте, мен ще ме наскърби всеки. Преди малко искате ли да ме изслушате поне малко? Не искам да ви слушам. Тогава затворете устата, а ме изслушайте. Не, няма да си ги затворя, защото аз съм дошла тук, за да си мотивирам именно становището. Албена Колева, ще да кажа, извинявайте. Аз не съм я гледала никога и съвършено не ме интересува. Но това, което много ме интересува, е колегите ми, които са на екран, да спазват това, което се изисква от всички нас. И когато то не се спазва, защото е много лесно и ефтино да се прави гнусна продукция, това е лесно и това е заразно. Същото нещо се случи с вестниците. Вие четете ли вестници някога? Не. Правилно правите. Не четете, не знаете законите, но имате мнение. За съжаление, повечето хора в България са и такива. И ето за това аз днес само няма да спра да говоря, аз ще напиша и отворено писмо, така не трябва да се прави. Това си е ваше право. Кажете ви. В крайна сметка, аз мисля, че трябва да се прекрати тази порочна практика да се оплюват хората по един недостоен начин и да се клеветат. Аз изпълням една от първите жертви на предаването Сигнално жълто. Това беше Ива Софиянска, която преди 8-9 години беше почти дете. Тя беше обиждана по най-долния начин за това, че била грозна, невъзпитана и така нататък. Нека да се удря по публични личности, когато има нещо. Когато има съответните факти. Но да не се закачат децата, защото дори и в мафиотските босове не си позволяват да засягат децата. Чакайте, защо само децата? Ние какво? Другото, което аз искам да знам. Искам да си влезе в ролята и не само да наказва, когато става дума за сирийски бежанци, не само да наказва, когато става дума за това, че някой е дал как се убива човек в кадър, защото ние това не можем да го показваме. Аз не искам моята душа постоянно да кърви от това, че някой си позволява да ми влиза в личното пространство, да си пъха мнението, което изобщо е така, като вашето е взето неизвестно откъде, защото не е чел, не знае и не се интересува, но той има мнение. Това трябва да престане в нашата държава, защото така повече не може. Ние сме се превърнали в чалга. Нека да го попитаме той дали харесва работата на Албена, това, което прави. Гордееш се с нея. Той се гордее. А тя харесва мускулите му. Супер. Аз мисля, че са хармонична двойка. Правилно, не се разделяйте в никакъв случай. Аз не съм сама, но това няма значение. И освен това имам 4 деца. Разбира се, да, разбира се. А когато на вас ви се случи такова нещо? Да, и аз имам син, да. Много хубаво. Гледайте си го, защото само това ще ви остане. Да. Но той не е от Албена, нали? За да не странат след това някакви недоразумения. Той е от предишна твоя връзка, след което... Но след това смятам, че Албена много добре постъпва, че няма деца и така трябва да бъде. Защо да е хубаво, че няма деца? Защото аз мисля, че тази студенина, която тя е получила от майка си, защото това е на екрана. Вижте, моето мнение не идва, защото съм станала сутринта с левия крак, а защото знам какво говоря. И съм чела малко повече от вас. Албена толкова добре, колкото я познаваме ние и мога да твърдя, че няма Вие знаете ли какво? Не, най-добре ще я познава един психолог. И аз смятам, че горещо трябва да й го препоръчате, защото тя ще продължи да живее зле по този начин. Да не предаването в лична вендета, защото няма смисъл все пак да кажем някои принципни работи. Кои са позитивните страни на Албена? Нека, нали, понеже вие познавате по-добре. Това, което засегнах, в крайна сметка излезе една лична вендета. Аз до момента не съм виждала Венета да разговаря с друг съквартирант, така както я говори с Албена току-що. И откровено съм потресена. Имате история на връзката за това? Нашата връзка е от преди вашата на вас двете. Нашата връзка е по-дълга и гореща. В крайна сметка, нали, дойдохме... А кои са положителните качества на Албена? Аз не чух случая на... Албена е изключително откровенна. Намесвайте се вие не помежду, защото така не ви чуваме вие какво говорите. Аз вече всички се обединим около мнението, че трябва да има все пак някакви правила в журналистическата работа, да няма... И да чуме положителни качества. Трябва да се обединяваме, има закони, не дайте така. Защо трябва ние да се обединяваме? Положителните качества, да. Нека да чуем положителните качества. А не да можеш да си входираш молбата, защото СКАТ не те пускат до деловодството и междувременно някой може да си прави каквото си иска от ефир, а ние останалите да трябва да се съобразяваме с законите. Така не става. И сега да чуем положителните качества на Албена. Законите нещо не са като хората. Щом за едни може, други не може. Ами да, просто СКАТ като не те пусне, аз силно се притеснявам, че тези хора сега са в парламент. Каквото го прави е законно. Понеже тя е най-тиха, нека да запазиш ти за секунда, само тя да каже положителните качества, пък ти ако знаеш и други положителни, включвай се и ти. Искам да кажа, че Албена е изключително откровен човек, което мен безкрайно много ме радва. В личния живот или в работа? В смисъл това, което е правила на екран, също го намираш за откровено и за честно? Да, в крайна сметка не може да има само позитивни предавания, които да показват звездите в техния блясък. Нормално. Трябва да има законни предавания, не позитивни и не негативни, законни. Е достатъчно добре запозната с законни. Не, тя не е добре запозната. Съответно е достатъчно добре запозната, за да може това не може да се прави. И между другото, знаете ли, не е проблема в Албена. Проблема е в тези, които я слагат на екран. Така не трябва да се прави. Има закони, има регулатор. След като има такива
такива програми, защото значи е законно. Да, ето, мен това ме притеснява. По същия начин и вестниците в България станаха след няколко години всичките жълти. И вече няма и официални. Чекайте, чуем гаджето и какво ще каже за нещо хубаво, положително, нещо, което харесва в Той обича и това е така милия ти спомен за тия 8 години. Нещо, което да те израдва. Не виждам какво не е мило да кажа. Всичко ми е абсолютно мило. Не може да откроиш едно качество или една... Всичко ми е толкова хубаво и приятно с нея, че няма какво да откроявам. То ако се каже с една дума, значи човек трябва да лъже. Човек трябва да има малки желания и всичко му е наред. Така е. Всеки има малки желания. Не всеки. Има някои хора, които амбиции... Аз говоря за мен. Аз това много ви се радвам. И смятам, че ви имате хармонична връзка и много добре. Това е много добре за вас и за двамата. Разделно хранене, мускулите да ви си харесвате и да си гледате кучета. Разбира се. Супер. Ако това е мечтата на живот... да има две хубави тела. Перфектно, абсолютно. Да. Горещо ви желая. Желавам и на вас да ви... Не мен са ми малко други желанията и критерии. Ти като човека, който харесва всичко в Албена, имаш отговор на въпроса, защо всички мразят Албена? Защото откровенна, аз имам отговор. Това си е ваше мнение. Аз съм човек, който излиза с Албена и аз не мога да ви кажа, че абсолютно никъде не са ни посрещнали и да не са ни се зарадвали. Само това ще ви кажа. А това вече е лицемерието, което се показва и чрез екрана и това не може да се спре. Насякъде, където да сме отишли, никога, по никакъв повод всички тези лицемери, където говорят, никой не е дошъл да каже нещо лошо. Може би не сте забелязали, защото хората сигурно се изнасят преди това. Сигурно, да. Или може би не ходите много. Сигурно е така. Защото вижте, когато един човек направи от професията си това, което тя направи, при него даже не иска да ходят в студиото. Верно. И това е много съсипващо за един журналист. Истински журналист. А тя знам, че е юрист, освен това. Тя какво е завършила? Право. Къде? Софийски университет. Сериозно? Да. И си го е завършила право? Да, абсолютно го е завършила. А защо така не познава законите, не знам? Това вие го твърдите. Ще трябва да поспорите с нея на тази тема, не с мене. Не, вижте, много отдавна не споря с хора като нея. Защото, пак казвам, има критерии. Времето ни стече за днес. Дължи правилата да се спазват. Благодаря на всички. Аз не бих обсъждал никога личните качества. Много благодаря и на близките на Албена, и на потърпевшите от Албена, но трябва да вървим към финала на нашия разговор. Това е всичко от голямата уста тази седмица. Финала ни този петък е видео в отговор на многократно задавания въпрос от вас, зрителите. Къде е Ели Гигова? Открихме я. Тя все още е в къщата на VIP Brother. Преди да ви я покажем, не забравяйте да гледате VIP Brother Live в понеделник, точно от 20 часа. А кой каза, че съм... Strange in your neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters! If there's something weird and it don't look good, who you gonna call? Ghostbusters! Тя не обели една дума, аз не чух дали говори, има ли глас въобще това момиче.